Голям проблем е, когато решиш да направиш промяна, но не ти стигат сила и кураж, за да се откажеш от сигурното и да стъпиш на пътя на неизвестното. Това е и една от задачите на тази книга, в някаква степен да създаде увереност у тези, които са стигнали до граничната зона. Всъщност човек живее живота си не за да се съхрани такъв, какъвто е, а да извърви пътя на промяната. И тази промяна му коства напрежение и отказ от стереотипи. Не е парадоксално, но за да спреш една болка, трябва да я приемеш и минеш през нея. Колкото повече вървим към степените на осъзнатост, толкова повече се отдалечаваме от понятията на себичността. Това означава отпускане на контрола върху познатото, своето, измеримото. Извървявайки пътя към едно метафизично духовно осъзнаване, минаваме и през трудности, и през блаженства. За всяка стъпка в тази еволюция плащаме някаква цена. Бидейки духовно същество, човек трябва да продължи да живее и в материалния видим свят. Съчетаването на двата пласта на възприятие е особено фин процес. За него не са написани наръчници, но ако си стигнал все пак до този етап, това означава, че имаш вече доверие на висшия си аз, на вселенската хармонизираща сила. Тя вече трябва да е утвърдила за теб някакъв алгоритъм на взаимодействие, чрез който да разбираш сигналите от невидимото. Това е и начинът да останеш в сферата на безкрайното и да поддържаш висока степен на осъзнатост. Отвън може да дойде тласъкът, вдъхновението, но истинският мотор на този процес си самият ти. Дейвид Хокинс казва, в наблюдаемия свят няма причини, той е свят на следствията. А ние сме се вторачили във видимото и го превръщаме в светея светих.